Интересно, че това е така. Добро утро, а, Симеон. Кати Луд като цяло обсъжда, че цените на акциите ще спаднат доста и съветва хората да продават, за да си вземат печалбите. Добре, интересно. Не съм е чел статията, но това през което, че мина е много набързо през TradingView, ще отида в Stonks. Знаете ли Stonks, мима? Ако не го знаете, дайте да го покажа набързо. Пиша Stonks в Google и цъкаме на Images и Stonks. Always go up. Stonks. Само нагоре. Not stonks. <laughs> Double stonks. Да, да, идеята е, че ако погледнем S&P 500 за последните а, за последните години, нали, това графика е с а, One Week Endary и Zoom Out нем. Това тук е 95-та година. Bull Market, Bear Market. Значи, Bull Market е от тук, 95-та до тук, това са 250% нагоре от 95-та година до... какво е това? 2000 Dotcom Bubble, Dotcom bubble се пръсва 45% корекция, половината стоеност до 2002. От 2002 новия блокцикъл. От 2002 до тук 80% печалби. От 2003, ай да речем, започва до 2007. За 4 години 80% печалби. Това е много по-добре, отколкото банката 2-3% лихва. Нали? Да вземете 80% печалба за... какво беше от 3 за 3 години. Това е много добра такова. И след това, големия краш. Това е 2008 The Housing Bubble. Виждаме 2009-та приключва. Това е 50% корекция. То не е корекция, просто е маркет uh, краш такова. И оттам нататък Stonks. Stonks always go up. Какво става? Защо? Защо това нещо само напред и нагоре. За кому са нужни банки и лихва, При положение, че аз слагаме тук, в Stonks, си слагам парите, ай, тук, да не си слагам баш на дънто, слагам гей тук и аз съм 320% нагоре. Който спестява от заплати, не за знам с кой пъха в стонгс. И в момента, който са от 1000, в момента са 4000, който са нали е, в началото 20 000, в момента са колкото е, колко е до 80 000 и така нататък. Та продължаваме е, е, да продължаваме напред. да, овердю сме, овердю Но, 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 но. Моето лично мнение е, че ще се парентират пари. Няма да се позволи на сток маркета да тръгне надолу. Което е нормалното, то не може да върви само нагоре. Просто не може. Нормалното е да тръгне надолу но аз давам примерно 60-70% шанс. Нали, 30% шанс да дойде надолу. 60-70% шанс, нали, в моята глава, сега си ги изписвам тия цифри, но така, така гледам нещата, това нещо продължи нагоре. Stonks, always go up. Защо? Заради принтирането на парите. Пъмп фатасти, пъмп фатасти, пъмп фатасти. И Байден, не смятам, че бъде президента, който след Тръмп ще позволи, тъй като Тръмп, какво казва такова? В неговото лице, докато акциите вървят нагоре, Икономиката значи нагоре, въпреки че имаш безработица, гладни хора и така нататък. И съответно, докато акциите върват нагоре, всичко е наред и това е неговото послание. Байден няма да позволи да бъде първия президент. Нали, в смисъл не, че първия, но този след Тръмп, който да е крашнал сток маркета и хората да загубят парите и така нататък. Той няма да го позволи. Аз съм сигурен. Байден ще продължи с това лудо на пари. Така че да. Това е моето мнение за това, което Кати Уудс. Така. Аз мисля, че фондовете търгуват също като банките, а за да може да запазят парите си спестяванията, варианти е продажата на акции да мине в покупка на биткоин. Точно. Аз заради това очаквам акциите да ни падат, а биткоин да експлодира заради това на пари. Цената вероятно рядко ще се покачи, ако много го направят наведнъж. А, да, защото а, акциите виждаме са в булмаркет от 12 години насам. Биткоин е в булмаркет от 6 месеца насам. Много повече лесно може да пъмпне биткоин на фона на Стонкс. А колко повече пъмпва, толкова повече хора ще си наливат вътре, пари заради фона.